За 12-та поредна година български народни песни и танци озвучиха местността Горски кладенец край Суворово. Място превърнало се в средище на българщината. За мащаба на фестивала говорят трите сцени, където участниците показват най-доброто от репертуара на изпълненията си. В два дни хора от цяла Североизточна България се стичат на празника на фолклорното изкуство като жива вода, който тази година се провежда в дните след Великден. Фестивалът дава възможност на певци, музиканти, танци, изпълнители, гости и зрители да се потопят в един необятен и красив свят на багри, настроения и емоции. Място, където нашенският фолклор оживява заради хората, превърнали се в негови пазители. Ние сме от Несебър и ще изпълним три танца. За коя поредна година сте тук? За първа. За първи път колко време се готвихте за това участие? Около една година. Ще представим тракийски танц, пирински и джиновски танци. Кой е най-труден от трите? Тракийски. Защо? Каква е спецификата? Ами защото те са по-бавни движения и се изисква повече... Повече умения? Да, повече умения, за да се направят както трябва. Българският фолклор е уникален и няма друга страна по света с такъв богат фолклор. Празникът на фолклорното изкуство като жива вода има конкурсен характер и се оценява от авторитетно жури. С годините празникът се превръща в сцена за изява на таланти в областта на българското народно песено, инструментално и танцово изкуство за запазване и обогатяване на българската национална култура.